Здравейте, приятели, аз съм Дан и днес ще разберем как се прави сет за подкаст, заедно с камери, аудио и осветление. За целта съм поканил на гости основателя на DAS Films. Здравейте, господин Илиев. Здрасти, Дан. Благодаря ти за поканата. Ще се опитам да помогна максимално. Добре, решил съм, че искам да си направя подкаст. Откъде започвам и какви са първите стъпки? Първо, трябва да избереш дали ще снимаш с една, с две или с три камери. От този избор зависят всички последващи избори. Осветление, декор, звук. Ако снимаш с една камера, трябва да бъде по-широка, за да хваща всичко. Това е идеално, ако искаш да избегнеш монтаж. Какво правиш обаче, ако някой получи обаждане или, например, трябва да направиш пауза? Режеш и се надяваш да не изглежда зле или да не забравите за какво сте говорили. Само това, опция 2, слагаш повече камери. Как стоят нещата там? Ако си с 3 камери, имаш опцията да избираш кое кога да показваш. И не само вдигаш качеството на продукцията визуално, но и можеш да криеш грешки и да изразваш нежелани моменти. Все пак, често се случва някой да каже нещо, което после да иска да се изреже. Да, и ако си с една камера, после ще стои грозно. Именно. С 3 камери обаче става малко по-сложно спрямо визията. Един ъгъл се сетва лесно, но с 3 е малко по-сложно, защото трябва да направиш сет, който да изглежда добре и на 3 ъгъла. Добре, а с 2 камери как стоят нещата? Същото като с 3, но без общ план, което също би улеснило сета. Общия план се използва доста малко в подкастите, но дава момент за отдих. Също би могъл да се използва като начален кадър на нова тема. Но ако нямаш трета камера, абсолютно можеш да минеш и без общия план. Какви камери ползваме тук? Основната камера е Sony A7S III с Tamron 17-28. Втората камера е също Sony A7S III с 50 на 1.4 Zeiss. И третата камера е Sony FX30 с 35 на 1.4 G-Master. Защо двете еднакви камери не ги използваш за близките планове, а различната камера не я използваш за общия план? Защото имам само една 50-ка и не искам да използвам варио обективи за близките кадри заради разликата в качеството на стъклото. A7S III е full frame, FX30 е crop. 35 мм по 1.5 crop е 52,5 мм, което на практика прави двете камери с еднакви дължини. Ясно. На какви настройки записват камерите? И трите камери записват 10 битов S-Log 3 на 4K 24 фрейма, като едновременно записват на две карти, за да сме сигурни, че всичко с записите ще бъде наред. Добре, сложили сме камерите, настроили сме ги, след това какво следва? След това звука. Все пак, това е подкаст. Колкото и да е красив, ако диалога не се чува добре, никой няма да го слуша. Има два основни начина, по които да запишем диалога. И един резервен, който не е най-оптималния, но е по-добре от вградения микрофон на камерата. Най-качественият метод за запис на звук е с микрофони на стойки, като се говори отблизо и всеки има свой микрофон. С тях ще ти е нужен и аудиорекордер, защото без такъв са безполезни. Проблема обаче на тези микрофони е, че много ограничават движенията и всеки път, в който се местиш, трябва да местиш и микрофона. И то най-вече ако се сетиш, защото повечето хора забравят за съществуването на този микрофон. Ти го сетваш, докато е изправен, започвате да снимате и след 5 минути нашия си се обляга назад, забравя да дръпне микрофона и започва да говори нещо важно и ти сега се чудиш да го прекъснеш ли. Ако го прекъснеш, не знаеш дали ще му зацепи мисълта. Ако не го прекъснеш, пак ще се чува зле. И то ни така, ни така. И затова ние залагаме на вторият метод. Брошки. Така, както и да застанеш, микрофона си е закачен за теб, можеш да си се движиш свободно и даже забравяш за него. Добре, а какъв е резервният метод? Микрофон върху камерата. Да, има логика. Колкото по-далече микрофона, толкова повече ехо и други звуци ще се чуват в записа. Качеството ще е лошо, но пак ще е по-добре от вградения микрофон на камерата. Добре, минахме камерите и звука. Дай да си дойдем на думата. Как е осветен този сет? За този сет използваме 6 осветления. 6 осветления? Да. От къде започваш изобщо? Първото осветление винаги е основното. Ако има възможност, е най-добре да са две отделни осветления, но в случая пространството ни ограничава, затова светим с едно. Използваме Amaran 200X с Lantern 360.
Това ни дава меко осветление близко до Рембрандт и върху двамата. Какво значи Рембрандт? Рембрандт означава светлината да пада под ъгъл от 45 градуса нагоре и в страни, като по този начин оставя половината лице тъмно, а сянката от носа създава триъгълник. Това е най-често използваният стил в киното, защото създава дълбочина, за разлика от плоското осветление, което просто прави всичко светло. А защо ползваш 200X вместо 200D? На 200X могат да му се променят келвините, докато 200D е фиксирано на 5600 келвина. Макар да е на 5600, някои клиенти предпочитат светлината по-топла и така се подсигурявам, че по всяко време мога да затопля, вместо да се налага да слагам гелове или да сменям осветления. Лампата добре, а как се е окачил така, че да е над нас? Използвам систент, върху който има мини бум, като в другия му край има два сандбага, които са за противотежест, и има още два в основата. Нещо, което направих преди да фиксирам дължината, беше да се уверя, че тежестта е балансирана. Общо взето по същия начин, по който се балансира гимбъл. Това не е нужно, но дава допълнителна застраховка. Как се сещаш, че ще е добре да балансираш бума? За жалост, по трудния начин. Ясно, разбрахте. Ами другите осветления? Второто осветление е един Amaran P60C с софтбокс, който е на нисък статив, ниско под общата камера. Неговата цел е да запълва сенките, защото без него ще стане твърде тъмно и контрастно. След това имаме стените. Ако са просто две черни стени, ще изглежда пусто и скучно. Затова използваме цветове и форми, за да придадем дълбочина на кадрите. Отляво имаме Aputure Lightstorm 600C с Spotlight 36 градуса и гобо в него, не знам каква е формата, някакви криви линийки. Харесва ми как се разпръсват зад госта, хвърляйки фокуса върху него. Сложих и Spotlight и 600C-то на C-стендове, за да не се оказва излишна тежест върху байонета на осветлението, а и за повече сигурност. Също, по този начин, като отхлабя дръжките, мога да повдигам и свалям осветлението и с това да променям посоката му, без да се напрягам с поемането на тежестта му. И накрая, в основата, естествено, има два сандбага, които да го крепят. Отпред има Amaran P60C с софтбокс, чиято функция е да допълва шарената светлина и да създава контра, за да изпъкне още повече госта. Начинът, по който е закачено осветлението обаче, е причината да ме наричат DIY King. Я да видим. Върху C-стенда съм сложил гриб глава и рамо, насочено надолу. Във втора гриб глава, вкарана отдолу, съм сложил удължение, в което влиза пишперлик и там отива осветлението. Отдолу, в трета гриб глава, влиза второ удължение, в чието край има четвърта гриб глава, в която влиза трето удължение и за него с щипка закачам един бял дебел лист хартия, чиято цел е да блокира светлината, така че да не свети в очите на хоста. Тоест, искаш да ми кажеш, че единствената причина от цялата тая хамология е на мен да не ми свети в очите. Точно така. Все пак, комфорта е от значение. Също съм сложил тенис топка на края на стърчащото рамо, в случай, че някой го доближи, за да не си извади очите. И разбира се, има два сендбега в основата. Минаваме на оранжевата светлина. Тя се състои от Aputure Lightstorm 600C с рефлектор и клапи върху C-стенд, което хвърля шарена сянка върху фона. Правя сянката шарена, като слагам легнало изкуствено растение от IKEA върху рафт и го придържам с сандбаг. И последното осветление е Amaran P60C с софтбокс върху рамо, закачено с гриб глава на C-стенд, с тенис топка в края и сандбаг в основата. Целта на осветлението отново е да комплементира 600C и да създава контра и дълбочина. Детайла с растението направо ме уби. Как знаеш къде какво осветление трябва да сложиш? Задавам си куп въпроси. Винаги започвам от основното осветление. Как искам да бъдат осветени? Искам Рембрандт. За да е Рембрандт, трябва да е над тях и зад тях. Значи ще ползвам бум. Стената е скучна. Мога ли да сложа декора? Не, няма място. Значи слагам осветление. Обикновен градиент ще е скучен. Значи трябва шарка. Т.е. ще ползвам Spotlight. Имам само един Spotlight. Как да направя втора шарка? Трябва да сложа нещо пред светлината. Какво? Растение. Как да изпъкнат хората още повече? С контра. Когато си отговоря на всеки въпрос, следва да избера съответните осветителни тела и модификатори, което става още по-лесно. Това ли е абсолютно всичко за осветлението?
Има още нещо. Тъй като ползвам фонова система за стена, има един дребен процеп, през който влиза светлина. Използвайки щипки, закачих изрязано парче от фона, където вече се бяха насъбрали стъпки, за самата фонова система и по този начин напълно спрях външната светлина. Като бонус ще споделя как правя изборът на цветове. Избирам цветовете така, че да репрезентират хората, зад които стоят. Синьото символизира мъдрост, доверие, искреност и стабилност, а оранжевото – ентусиазъм, въодушевление и оптимизъм. От едната страна имаме хост, който интервюира, а от другата страна гост, който споделя жизнения си опит. Това е много яко, че се обръща такова внимание на детайлите. Едновременно е нещо супер просто, но и трябва малко да помислиш, за да се сетиш за него. Това е всичко за този сет. Важно е да се има предвид все пак, че на всяко място условията са различни и решенията взети тук не биха били приложими навсякъде. Но пак техниките и процесът по взимане на решения са еднакви винаги. За всеки, който иска да направи свой собствен сет, имам следният съвет. Винаги съм го повтарял и пак ще го повторя. Копирането е най-добрият начин за учене. Намерете някакъв подкаст, който ви харесва и направете всичко възможно да го имитирате възможно най-близко. След това повторете с още 4-5 подкаста и всички техники, които ще усвоите от всичкото това имитиране и копиране, ще ви помогнат да намерите своя собствен стил, вкус и сет. Вече спрямо техника има по-бюджетни версии на всяко едно осветление, камера и каквото и да е било показано в това видео. Ще се погрижа да предоставя линк долу в описанието, на който може да видите всичко необходимо. Първите подкасти тук бяха именно това. Amaran 200D и Lantern 360. И само това. Камерата отпред с широк обектив и 2 микрофона на стойки. Впоследствие дръпнах камерата по-назад, чак след това добавих повече осветление, махнах микрофоните, започнах да ползвам брошки и накрая добавих повече камери. Всичко става постепенно. Също ще добавя, че по много строителни магазини има LED панели за по 20-30 лева. Може да си вземеш един цветен гел от Dynacort заедно с един гафер, лепиш си ги заедно и бум! Цветно осветление. Аз като започвах използвах именно този метод. Имах едни софтбоксове с E27 кружки и един LED панел, на който му залепях гел отпреде и това е. Стига да знаеш точно какво искаш да постигнеш като резултат, можеш да го направиш в рамките на всякакъв бюджет. А и с промокод DASIUS2023 в Dynafos е още по-лесно. Господин Илиев, много ви благодаря за участието, аз благодаря за поканата. Смятам, че това видео ще остави много хора доволни, на още толкова ще им бъде полезно и смятам, че информацията никак не беше малко, беше много задълбочена и най-вече специфична. Това беше от видеото, приятели, надявам се да ви е харесало. Ако искате отново да поканим господин Илиев, пишете долу в коментарите теми, които искате заедно с него да обсъдим. Аз бях Дан, с мен беше основателят на DASIUS, абонирайте се, харесайте клипа, ударете камбанката и чао!